Дами и господа, понеделник вечер, посрещнете водещия на шоуто Николаос Кидериди! Вечер в финалната седмица на сезона на шоуто сме ви подготвили най-доброто. От най-доброто днес стартираме с здравословна порция Николаос Плюс и порасналата принцеса Крисия. Време е да започваме! Стига сме разчитали само на тези китайски деца. Според мен така лесно ще се реши проблемът с липсата на детски градини в столицата. Изсипва се един камион тухли и децата сами трябва да си ги наредят като конструктор. И ви обещавам тогава, че ще си стане една истинска детска планета по този начин. Винаги така се Мой случва. Мой ред ли е? Ехо! Това ли ми беше обявяването? Не, имаше едно много по-дълго, Криси. Здравей! Това ли? Само това? Добре дошла, ти казвам. Добре Благодаря. Дошла. Да. Не знаеш, че аз, когато съм била в това студио, ти си ходил прав по масата. Здравейте отново, приятели! Сега е време да посрещнем моята много специална гостенка за тази вечер. Порасналата малка принцеса, Крисия! Виждам другата, в мен отразена, умна и добра. Непобедена, тя е силен войн. И те очаква там на другия завой. Където ти си героят и палиш искра, смело в битка се хвърляш за всяка мечта. В един красив нов свят. Само днес и в миг за решения, измери своя път сега, потърси вдъхновения. Само днес обещай на безпечност. Здравей, добре дошла. Как се заповядай? Ей, благодаря. Много ми харесва тази песен. И мен, много Това е положително. Това е Дисни песен. Дисни песен. Аз очаквах да дойдат накрая птиченце анимационни и да те хванат. И да те пренесат. Ти беше едното птиченце. Бяха, ма не можах да те хване, съм анимиран. Разкажи ми, защо имаш песен? Защо имам песен? За Дисни. Ами защото песента по принцип се казва само днес. Оригиналът е изпълнен от Бренди, която е американската звезда. Да, американската звезда. Самата кампания е най-великото празнуване на принцесите, в която се фокусира върху доброта и смелост. Самата характеристика е доброта и смелост.
И всичко стана хипер неочаквано. Поканата беше по телефона. Оказа се, че съм поканена. Много се развълнувах. И за мен е голяма чест да съм оценена на такова. За колко време записахте всичко това? Те ти се обадиха и ти казаха, да. Имаш еди колко си време сигурно. Ами, колко по принцип време? За два дена я записахме. Можехме за един, обаче песента е с не е моя диапазон. И беше, трябваше да е нали, максимално най-добре изпята, затова си дадохме два дена. Да имаме спокойствие. Значи да разбирам, че сега празнуваме принцеси навсякъде по света. Да, има и други изпълнители в други държави. Сега доказ като принцеса го казах така, обаче. Принцеси навсякъде по света. Къде му е короната? Имаш ли помощници в тази твоя мисия? Да, Ема, която е 7-годишната Ема, която също е поканена. Тя е децата на добротата, поканена от друг инициатив на Дисни. И също така и Веси Бонева участва, където разказват различни истории. Тя разказва нова история за Бел, която може да видите и чуете в YouTube канала на Disney Channel. А Ема разказва приказки и истории, които са с жестов език. Да. Браво. Да. Браво. Ти имаш ли си твоя любима Дисни принцеса, например? Имам си. Ариел. Ариел. Да. Добре. Аз да питам, примерно, моята любима, не знам ли принцеса, ама Джейн на Тарзан принцеса ли е? Не. Да или не? Не. Бих казала да. Аз мисля, че е. А защо твоите е малката русалка, Ария? Защото винаги водата ме е вдъхновявала и от малка си мисля, че съм русалка. Дете. Така си. Как върви твоето обучение? Ами, в момента се готвя за матури, защото по новата програма 10-ти клас имаме матури. О! Да, и изпити, и това е просто черешката на топ. Добре, училището ясно. Обаче музиката, освен Дисни, какво друго планираш? Да, планирам това лято да издам моя нова песен, с която нали, се надявам да разкажа малко повече за себе си. Аз пък се надявам да разбера повече за теб и да чуя тази песен. Много ти благодаря, че беше при нас, макар и за толкова кратко. Надявам се да ти харесва какво сме направили с студиото. Ти наистина си била част от тук. Чувствам се като у дома си. Различно е, но чувството е еднакво. По-хубаво е, знам, благодаря, че го каза. Страхотна си. Крисия ми беше на гости, приятели. И да ви кажа, че това беше всичко от нас за тази вечер по BTV. Продължаваме след малко на BTV плюс BG. Там сменяме тона с едно от най-интересните лица от български интернет. Радо Кузманов, известен като Epic Bad Guy. А утре в 22:30 Папи Ханс и неговия нов проект. Вие се обичайте, подкрепяйте и не дейте да спите на течение. Чао! Помниш ти казвам, че невъзможно е да се...